И ако допреди малко бяхме в Презеленде, то е зад нас, буквално на няколко метра от там, където Nvidia показват своите RTX нови технологии, виждате и къде ще е VIP среща на Asus. Слогана Intelligent Evolution. Какво точно означава това? Се надявам аз, като човек, който беше допуснат до това събитие, също много благодаря на Asus Румъния за подкрепата и за това, че ми дадох възможност. Се надявам да ви покажа вътре и да ви въведа. Затова хайде с мен. Става вече 6 минути. Как следите, залата вече е пълна. До мен. Всички неща са напълнени. Това е събитие изцяло само за преста. Така че ние тук като преса. И идеята е да ви поднесе новините на разбираем български език. Всякъде е RGB, всякъде е RGB. И първо ще видим какво е Intelligent Evolution. Да кажеш? Gamers all over the world, you inspire us for ROG's fast-paced and passionate product development. You drive us to push the limits of every feature and enhance the gaming experience in the best possible way. It is you that triggers ever new and exciting innovations. Your voice and your input feeds this intelligent evolution of ROG. Chakram. The chakram naming, it came from the ancient round throwing weapon. And I don't mean you can throw the mouse to the enemy when you are defeated in the game. 43 inch, you'll get that awesome 4K, true 4K 144Hz experience. It's a VA panel with DSE, so it's going to be real good for that 4K gaming. We also have FreeSync 2 HDR, okay, so you get your variable refresh rate. 90% of the DCI P3 color gamut is covered. This is really nice for a big display like this. It's going to blow a lot of TVs out of the water. Display HDR 1000. Okay, so we've really pulled out the stops with this large display. And as I mentioned, this is a TV replacement. So we're also shipping it with a remote control. No need to get off the couch. You can select your inputs and change all the settings from your convenient position. Две машини са тая зверска презентация, ето и при продуктите. Първият продукт е новата им слушалка Wireless Type-C, показвам ви да я видите, наистина много удобно нещо. Ето показвам ви да видите подробно параметрите. Това е новата им Wireless слушалка Type-C, която ще се появи по някое време. Ето и новия монитор с трипод. Това е портативен монитор, който ви позволява обзето да имате едно мобилно място. Ето вижте за какво става дума, показваме и да видите.
много странно решение за мен, 17-ка, но те какат се бъдеше правят все повече такива машини. Сега от ТМА и пренещо, което мен изключително много ми харесва, а това се разбира с техните водни охлаждания. Обръщам ви да видите хубаво за какво става дума. Ето помните за какво става дума, това са новите водни охлаждания с терията Strix LS360 RGB. Ето вижте за какво става дума, някакво много интересни решения, решение с Car Tubing. Веднага ви завеждам и към техните дана, разбира се, сега ще ги покажа. Ето момент, само една секунда. Ето вижте новите им дана. Хората се скъсват да ги снимат, аз ще ви ги покажа само, ето ги. Сега, имате ли нужда от такова дъно? Не, трудно е да си кажа дали имате нужда от такова дъно, но винаги трябва да има такива хай-енд продукти, тъй като има такива маняци. Сега, дайте да видим да отидем и вече при големите монитори, при голямата баница. Тим при една раница, която я няма при нас. Но я очаквам да се купи по някое време. Rock Ranger Boco 3703. Раница, която свети. Трябва ли ви да свети тази раница? Абе, знам ли вече аз. Луда работа. И сега отиваме при зверовете, 65-инчовите монитори. Ето ги и господата отвън сме. Целувки. Ей, сега снимаме още малко и даме, господа. Още ето ви 65-инчовия 4K HDR. VR. Ето, върви само да те сръбнат колко си голямо спрямо него. Върви. Ето вижте, това е 43-ката, която реално за мен е, ето е моята кутия, ето е кутията, ето е, кутията ми. Снимаме, дръж ме. Ето е моята кутия, която съвсем скоро очакам да се появи при мен. Ето е джиски памети, да. Водно, отпред, много е изроцка. Ето я Хелиус, тези от вас, които не знаят, ето я и остатък. Тора за панора. Ето го и Тора, което също ще дойде при мен скоро. Защо това на живо ще мога да говорят зрителите в моя компютър. Продължаваме да видим още за какво става дума. Мисля, че само искам да видя 65-инчовия, дали го има. А, ето го и 27-инчовия, 144 Hz монитор, който е новото нещо от Asus. 27-инчи, 144 Hz. Мога да кажа, че нещо което. 4K. 4K. Това е модел. Сега съм бутал да го видя. И най-накрая имаме TKL клавиатура, Rockstex Scope TKL клавиатура, отиде специално да видя. Ето е TKL клавиатурата. Може моята нова клавиатура. Ето е да видите. Rockstex Scope TKL клавиатура. Ето е да видите. Дали това ще е моята нова клавиатура, ще видим. Така иначе аз ви ставам с логото на ROG и техния президент. Наистина, отново аз показах, че знаят какво става това. Привет, друзья! А, чакай, още видео.